Уважаеми зрители на канал 3, включваме се директно тук от Добрич. Намираме се до улица Кобрач. Ще ви кажа първо каква е обстановката тук. Бедственото положение продължава и не е отменено. Тук водата не е годна за пиене и така остава. Така че от кметството съветват се още да не се пие от водата, която тече по водопровода. Снабдяването. Това, което искам да ви кажа обаче е, че от общината също така призовава всички, които искат да се включат и да помагат, че те се нуждаят от минерална вода, сухари, бисквити, круасани и консерви. Те се събират тук в село Победа, което се намира съвсем близо до Добрич, пакетират се и след това се разнасят в най-засегнатите райони тук в Добрич. По съседните улици ще ви проследим и след малко вече започна раздаването именно на помощи от Червения кръст. Нашият екип, разбира се, ще следи и това, както и всичко, което се случва тук. Сега ще отидем обаче при едни хора, за да видим какво е положението при тях след това, което им се е случило. Здравейте! На живо по канал 3 сме и искам да попитам как е положението, естествено, при вас, как го преживяхте и какво се случва до този момент? Ами, отвратително. Съжалявам, че пак никой няма да поеме отговорността. Защото тази вода, си мислим, че не е от дъжда, от някъде е дошла. Откъде мислите, че е дошла? Ами, от някой езовир, знам ли откъде. Предполагам. Искате ли аз да ви кажа? Кажете вие. Значи, не сме отдавна тук, тук сме от 10 години. Дъждове е било, са валяли твърде проливни. Тоя път, както го виждате, когато вали, и както е валяло най-вечер цяла нощ, тук става река. Наравно. Водата заминава наляво. От тази улица вода почти не идва. Като ви кажа почти, никога не е идвала. Аз от тия години, както живея, валяли са много дъждове. Разбирате ли? Водата от тук, река, върви, а там е локвички и такива само. Манички локви, няма вода от там. Она сутрин, 6-7 часа сутринта, водата започна да идва от тук. От среща на... Не, а тук почти нямаше вода. Водата идва от там и идва от тук. Разбирате ли? И преди винаги водата, защото тук е високата част. От тук се изнасяше. А този път дойде от ниското към високото. И стигна до средата на улицата, даже към края на уличката. В един момент се дига и видяхте докъде е. До тук, вътре в къщи. Колеги, да видите вътре какво е. Ще влезем след малко, така сега сме наживо и показваме какво сте. Да видите вътре, да видите какво е. Почнахме да събаряме картони, ламинат, всичко сме изхвърлили. Минаха ли да видят, да оценят какви са щетите? Минаха само от социални грижи. Днес подавахме молби в общината. Дано, президента беше нощи тук. И той е пастил вашето? Да, посети и обеща, че ще да дойдат, да видят, да опишат всичките порази. А те са страшни. Доволни ли сте от това, което ви казаха и ви обещаха? Той да, президента, и той е нашия президент всъщност. Обещал ли ви е нещо всъщност? Той каза, че да се опишат всички щити, ще има пари. Независимо, че нямате за страховки. Да, за страховки нямам, защото ние българите не сме научени да правим за страховки. Това не се научихме. Вие младите се учете и се правете за страховки. Ние старите не се научихме. Това е най-вярното. Гражданска защита имаха перфектна организация. Перфектна. Веднага са дошли и са почнали да помагат. Веднага дойдоха с лодки. Днеска ни източват водите от мазите въобще. Много просто учудвам, че те са наша организация българска. Водата не става все още за консумиране. Ня пиете, нали? Само използвате да си почистите. Да, ние от много години ние ползваме тази вода за пиене. Защото... Бедственото положение тук още не е отменено. Надяваме се скоро неща да станат все по-добри. Сега, колеги, ви предлагам да видите какво заснехме малко по-рано на път за Добрич в село Ново Ботево, когато беше обявено времето за евакуация на жителите, защото се очакваше евентуално от язовир Ботево да се пропука и да тръгне надолу към самото село. Към този момент все още положението е овладяно. Надяваме се и така да бъде. Вижте какво засне нашият екип в село Ново Ботево.
Уважаеми зрители на канал 3, в момента се намираме в село Ново Ботево. Тук при мен са жителите и то най-засегнатите от това, което се случва към момента. Разкажете ми какво става. Ние сме тук на този мост и виждаме една огромно количество вода. Ами, значи това е малкото количество вода, което виждате. Преди два дни имаше така голям... Може 50 сантиметра под моста вървеше водата. Водата. И тук съвсем близко имаме кравеферма с 70 крави, които се заляса там машините. Всичко беше под вода. Трактори, оборите, къщата на свекърва ми и на свекър ми също бяха. Около 30 сантиметра вода имаше вътре в къщи. Едната ни стая се заля, ще отиде и от другата. Но спряха ли язовира, какво стана, не знам. Откъде според вас идва целият проблем? Целият проблем идва от язовир. Те са навързани три язовира. Първо е Ботево, голямо Ботево-Варненско, после Засмяновски язовир, после Николаевка. Държат водата до последно. Като видят проблема зора, тогава ги пущат наведнъж. Пущат са водите на трите язовира, се пущат наведнъж и ние поемаме цялата вода. И по пътя, ние, например, имаме 250 декара с пшеница и слънчоглед, които са под вода тотално. Под вода са. Тракторите, с които, нали, също си помагам. Това всичко е за отхранване на кравите, на животните. И сега всичко е под вода. Всичко е под вода. 7-8 машини имаме заляти. Имаме информация, че ви евакуират. Опитват се, ама къде да евакуират кравите? Може ли някой да каже къде ще евакуираме кравите? Никой всъщност са дошъл да каже, елате и заповядайте горе или пък тук, или пък нещо да ни помогне да се евакуираме заедно с нашата техника, с нашите животни, с... Спасим. Имаме всеки от нас, от нашето семейство, има кола. Сами ще се спасим. Там в горния дом сте си подредили колите, ако нещо стане, да може да избягаме. Нашия живот ще се го спасим със сигурност. Няма да останем да се давим. Но въпросът е, че тук е нашата прехрана. Ние живеем и три семейства от тук. От кравефермата. Колко са жителите тук в това село? Знаете ли, горе-долу много ли са? Ами, 30 къщи. И в момента тук ли са те? Ами тук са, да. Тук са в момента. Да, събота и неделя са тук. В момента евакуацията ви е това, че колите са подредени там и не дай си Боже, ако дойде водата насам, ще се спасят. Колите. Колите ще се спасят и хората. А техниката и животните няма как да се спасят. Ти какво видя тук? Ами той е цял ден във водата. Аз виждам, че е цял ден. Цял ден съм. Техника. И животни. Пратиха ли ви помощ? Или сами работите? Машините, тракторите и всичкото. И гледайте, целия съм. Сами дежурим цяла нощ. Идваха тук от община селска. Представители някакви, не ги знаем и дори какви са. Никой не извади да запише, че има щети, че има проблем, че има в нашото село някакъв проблем, който ние не можем сами да се справим. Стояха, погледаха, звънят телефоните и от тук се качат на колите и заминат. Това е. Никой нищо. Попитахме за обезщетение по нея, което е най-малкото, което може да получим. Казват, няма такава служба, която може да ви помогне, при условие, че нямате застраховка. Ние застраховка не можем да получим, никой не ще да ни застрахова земята покрай река. Да не говорим обори, балите ни, тук не знам, снимахте ли сеновала, балите бяха догоре пълни. Това означава, че животните не могат да ги ядат повече. И склад имаме там с храна за животните, също е под вода. Това е. Сега в момента животните са някъде на паша и до вечера не знаем къде да ще ги приберем. Дали ще ги прибираме, не знаем какво ги правим. Сега по канал 3 може да попитате всички управляващи, хората, които вие искате да попитате нещо, да им кажете или към хората. Към кого да се обърнем? Не, аз искам да попитам концесионерите на язовирите, например, защо не носят отговорност, какво става с водата им по пътя, когато я изпуснат. Защото на всички ни е ясно, ето детето ми като отиде за риба с въдичката, му взимат 10 лева. И отделно, нали, може би имат и печалба по друг начин, но те не се интересуват, те до последно изчакват водата да прилее от язовирите им. Когато прилива, тогава я отпускат. Не е периодично. Тук има години, когато пресъхва тази река. Това е. Благодаря ви и мога да ви кажа кураж. Ние продължаваме да следим каква е обстановката тук.
И така сега при нас е заместник кмета на селото. Вашето име? Не съм заместник кмета на селото, заместник кмета на община Добрич. Дико Иванов се казвам, да. Добре, кажете ни каква е ситуацията тук в село Ново Ботево, какво очаквате да се случи? Абе, около 9 часа сутринта имаше съобщение от оперативния дежурен на гражданска защита, че има опасност дигата на язовира в село Ботево да поддаде и евентуално предината вълна да залее територия, част от територията на село Ново Ботево, но да се молим, че това няма да се случи. Тъй като в момента дойдоха и от полицията, и други хора, както и вие, и казахте на всичко, което може... Просто понеже няма охват и се качва... Да, качваме, се да се преместят в момента всички да се изтеглят колите, всички да се мръднат от моста, че в един момент очаквате всеки момент да дойде тук водата. Критична е ситуацията. Току-що колеги от пожарната от Добрич заминаха за язовира в Ботево, за на место да видят каква е точно ситуацията. Имаме хора, ето виждате там горе на моста, има човек. Всички жители на селото, които живеят в ниските части, са предупредени. Във всеки един момент, ако се увеличи притока на вода, ще се изтеглят горе на високите части на селото, няма да има проблем. Поне за хората. Да, важно е за хората. Разбира се, срещу стихията не можем да се борим към настоящия момент. Мисля, че няма да има проблем с и да бъде застрашен живота на жителите на село Ново Ботево. Да се молим да издържи дигата. Благодаря. Виж, тук и наблюдаваш как